Мусала или Мусалах, място най-близо до Господа на Балканите. Вихрен или Елтепе, където ветровете си устройват срещи. Ботев или Юмрукчал, здрав, твърд и силен като гранит и символ като националния ни герой. Руен, като руйният червен елей на боговете. И Черни връх, един от най-гостоприемните въпреки името си. Петте най-високи върхове на петте най-високи планини у нас днес се превръщат в цел и смисъл на един човек, чието лични граници изглежда далеч надхвърлят скалните им хребети. Чували сте за тях в медиите или сте ги виждали по телевизионните репортажи? Това са хора, които достигат ръба на човешките възможности. Подлагат телата и волята си на изключителни екстремни натоварвания. В повечето случаи те са спортисти и носят в себе си искра, която не им позволява да бъдат обикновени. В сравнение с повечето от нас, те изглеждат като свръхчовеци. Но има ли граница, която не могат да преодолеят? Близо 100 км по 5 различни планински трасета и над 6000 метра денивелация. Възможно ли е един човек да покори петте най-високи планински първенци в България и то в рамките на само 24 часа? В предизвикателството петте върха Кирил Николов, популярен в спортните среди като Дизела, ще се опита да го направи. За да докаже, че когато човек има цел и хъс, възможностите наистина са неограничени, пък и за да оправдае прякора си, който обаче идва не от типа двигатели, а от германската олимпийка в биатлона Уши Дизел, на която е почитател от дете. Дизела е единственият човек, който познавам, дето може да преодолее инстинкта си за самосъхранение. Паралелно с ориентирането се занимавам и с планинско бягане. Участвам от време на време на състезания, на държавни първенства. Кирил е победител в адвенчър състезанието Exco Adventure Cup. Той и Иван, неговия партньор, са всъщност единствените победители в 4-те издания. И миналата година, след третото издание, дойде и каза: човек, дай да измислим нещо още по-яко, което да бъде индивидуално, което да мотивира много хора, за което да разберат много хора, което да бъде наистина нещо супер яко. Защо пък не да направим някакво още по-голямо предизвикателство, да е към самия себе си и времето да е единствения ми конкурент, с който да се надпреварвам. И се спряхме на тези пет, на петте най-високи планини и съответно най-високите им върхове. Защо точно петте най-високи върхове на петте най-високи планини в България? Ми защото поне ние не знаем това нещо да е правено някога и в крайна сметка искахме да бъде нещо, което се прави за първи път. Ясна е идеята. Достъпна е до много хора. Много хора ще я разберат. Много хора ще запалят от това. Аз съм много щастлива от факта, че на практика преживяхме момента, в който ученика надминава учителя си и съм доволна изключително много от това, че Дизела измисли такова невероятно предизвикателство. От подножията до върховете Мусала, Вихрен, Ботев, Руен и Черни връх, Кирил Николов ще покаже бягане и ориентиране на световно ниво, за да вдъхнови всички, които спортуват и обичат природата. Нашата цел на това събитие не беше да поставим някакъв рекорд. Нашата цел беше да се вмъкна в тези 24 часа. За да и направиш това нещо в рамките на 24 часа, трябва да си изключително добре подготвен от физическа гледна точка, да ти стиска да скочиш много на високо и да го направиш както трябва по най-добрия начин. Започнах да посещавам тия върхове, започнахме да изчисляваме разстоянието между върховете, възможно ли е да се изкачат всичките и съответно да се придвижим между тях с кола за тези 24 часа. Европейски вице-шампион по ориентиране Кирил Николов е един от най-добрите планински бегачи на България в момента.
той е редовен участник в различни екстремни състезания. Със спорт много давно започнах да се занимавам, може би откакто се помня. И така са били много видове спорт, които съм се занимавал. Като по-малък, плуване, волейбол, малко футбол, малко баскетбол, но най-много посещах леката атлетика. Разбрах от един съученик за ориентирането. Разказа ми как постоянно се пътува, различни места, сред природата се състезаваш и привлече ми интереса. Започнах да се занимавам и от тогава, от 15 годишна възраст. Най-голямата радост в спортната ми кариера като резултат е може би първия пробив, който успях да направя на Световното първенство 2009 в Унгария, когато станах 6-ти, така общо взето изненадах и себе си. Има един лав, който казва, нали, тренира и много, печели лесно, но мисля, че това нещо с лесното печелене го няма никога. Винаги е трудно, независимо как изглежда отстрани. Кирил няма големи граници, поне мисловни пред него, в смисъл, че той просто си поставя цели, които са наистина уникални и успява да ги направи. Определено е, има тая класа, която е, смея твърди, на световно ниво. Аз съм работила с други състезатели, но единствено той реши да посвети живота си на спортната си кариера. Нещото, което спорта най-много ми даде, е, че ме направи гражданин на света. И може би доста обогати живота ми. Естествено и взима, но като така, като претегля нещата, смятам, че повече дава, отколкото взима. Кирил е много безкомпромисен, много бърз, много силен. Въобще нямам никакви притеснения с него, когато става дума за спорт. Кирил е най-добрият бегач в България, това е. Кой каквото иска да говори. Гледайки и слушайки за хора като Кирил, със сигурност се питаме. За какво по дяволите го правят? Заради спорта ли? От желание да направят малко повече от другите хора? Заради някакво себедоказване? Или за удовлетворението от правенето на нещо трудно? Или просто за удоволствие? За мен умората е да седна и тука на този камък и да не мога да стана изобщо грам, да не мога да продължа. Може би след всички тия години на трениране и на физическо натоварване, за мен умората има други граници и много трудно достигам този предел, в който дали, изобщо да не мога да продължа напред. Малкият подбалкански градец Калофер е избран за начало на предизвикателството Пет върха. От местността Паниците край него Кирил Николов ще се отправи към най-високият връх на Стара планина – връх Ботев, като премине през тежък пресечен маршрут в резерват Южния Джендем. Бил съм абсолютно на всеки един връх и то доста пъти. На Ботев се качих два пъти предварително, за да избера, понеже там има два маршрута, по които може да се изкачи от планиците, за да избера по-лесния от гледна точка на следване на пътеката. Ботев е висок 2376 метра и е третият по височина първенец в България, след Мусала, Фрила и Вихрен в Пирин. Като огромен купол той се издига в Троянско-Калоферската планина и погледнат от подножието му прилича на гигантски юмрук. Затова и години наред, до 1950 година, е носил името Юмрукчал. От юг, откъдето ще мине и Кирил, връх Ботев е опасен с шеметни отвесни скали, към които се устремяват ледени потоци от Калоферския купен, Чафадарица и Хайдута. Места обитавани единствено от орли, соколи и дивите животни на Национален парк Централен Балкан. Кирил обаче ще заобиколи по билото стръмнините около най-високия водопад у нас – Райското Пръскало. Работех. Наближава мястото с овцете,
и кучетата. Шест, само превантивни мерки за всеки случай. Нямаше някакъв гаден участък. Единствено на едно място имаше много голямо стадо овце и към него имаше много кучета. Там бях най-притеснен, ама пастирите бяха будни все още, бях им казал, че ще се върна. Единия ми викаше: ей, колко тебе да можех да бягам? Не, наполовина колко тебе да можех да бягам. Така ще я си паса овцете. Аз им, като бягах нагоре, ми викам: айде, ще се видим след час. А, абсурд. Абсурд. И като се върнах след час, и викам: какво правиш ти, бе? Ботев, нищо не ме изненада. Знаех абсолютно, много добре бях поручил трасето, макар само два пъти да съм се качвал на Ботев, защото го направих много близо до самото бягане, до самото предизвикателство. Знаех много добре къде са равните участъци, къде може да се бяга повече, къде може да се спечели време, къде не може, къде трябва да се ходи, защото склона е много голям. И това ми помогна да си разпределя по един много добър начин силите. И съответно, по време на самото предизвикателство, най-големият ми проблем беше свързан с това слизането, да случайно да не изгубя маркировката, защото ставаше през нощта. Но така, няколко бяха възловите места, къде трябваше от една пътека да се отклоняваш друга. Бях се постарал доста добре да ги запаметя и запомня на кой километър са точно къде се намират. Денивелацията при изкачването на връх Ботев, т.е. разстоянието по вертикала от най-ниската до най-високата точка на маршрута на Кирил, се оказва най-голяма в сравнение с всички останали върхове. Нищо, че Мусала е по-висок от него. Изминатото разстояние от началната точка до Ботев също е най-голямо – 13 км, а със слизането те стават вече 26. Най-труден за него обаче ще се окаже първенецът на Пирин – връх Вихрен. Коефициентът на трудност е съотношение между дължината на маршрута и денивелацията и показва стръмнината, която Кирил ще трябва да преодолее. И ако този коефициент за Ботев е бил 14, то за Вихрен той е 31. Тоест маршрутът там е много, много по-стръмен. Решихме да започнем с Ботев като най-див. След това Вихрен си беше някакъв вид риск, тъй като през нощта най-труден терен, най-стръмен, най-голям риск, нали, от някакво падане. Абсолютно там терена е само камъни. За изходна точка при покоряването на връх Вихрен в мраморния Пирин, Кирил е избрал хижа Вихрен в подножието му. Със своите 2914 метра, Вихрен е вторият по височина връх в България след Мусала Фрила, и трети на Балканския полуостров след връх Митикас в Олимп, Гърция. Е, луди хора! Чуя се нагоре само с поварли да са. Надявам се да няма изненади. Ама... кучета няма. Значи лапата е окей. Коя очакваш да е най-трудно? Да намеря пътеката в тъмното и тия каманаци на спускане. Какво да ви кажа? Това е свръх човек. Ще се справи. Перфектно. Маршрутът на Кирил до Вихрен минава по основната пътека, известна още като Царската. От хижата тя преминава през седловината Кабата и оттам атакува самата пирамида на върха. От страната на циркуса на Казаните, за бегач като него ще е невъзможно, защото там се издига отвесна стена, висока до 300 метра,
по която има маршрути, но само за катерачи и професионални алпинисти. За Вихря най-голямото ми притеснение беше, че там няма зимна маркировка, т.е. няма колове, които да следваш както на другите върхове. Там е единствено по земята. Маркировка с боя. И през нощта това нещо можеше да се окаже при една мъгла, при едно лошо време, доста труден процес да е следваща тая маркировка. Но за щастие, пък такова нещо не се случи, времето беше много добро. Старт финала на Вихрен беше дошъл част от Благоевградския отбор по ориентиране, а един преподавател от НСА беше се изкачил така малко по пътеката за върха и беше застанал на едно място, което последствие разбрах, че е доста важно да хванеш една отбивка на пътеката, която води по по-добра част на пътеката. Много гадно трасе, очаквано, гадно. Но за радост свърши. Браво! Браво! Браво, Дизела! За мен най-голямото постижение на Дизела в тези пет върха беше изкачването на Вихрен през нощта за 89 минути. Чух доста коментари от тая гледна точка, че това е невъзможно за времето, за което съм го изкачил, да се случи, че е имало съответно някаква... Нали? Измама един вид. Времето за придвижване между отделните върхове е единственото, което Кирил може да използва за почивка. Местността Трите буки в полите на Осогово е изходният пункт за изкачването на връх Руен в ранната утрин. Те първа ще е все по-трудно и по-трудно. В принцип този връх е най-приятен за бягане, но е доста дълъг, остава си 25 км. Айде! Първенецът на Осогово е висок 2251 метра, но е най-ниският измежду върховете в предизвикателството 5 върха за 24 часа. Той е и най-полегатият. От местността Трите буки в Осогово до връх Руен, маршрутът на Кирил е дълъг над 12 км. Браво, момче! Какво направи ти, ей? Сила! Браво! С плънския байрак. Специално ми. Браво! Айде, Рошата! Мерси много! На Руен трябваше по график да се кача за час и половина, но се изкачих малко по-бързо, от което останах учуден. Защото не съм си давал много зор, за да не трупам допълнително умора и да не хабя сили, които ще ми трябват за следващите два върха. Най-гадното на този връх беше, че завършваш с изкачване, мама му стара. А другите са слизане ли? Еми, са слизане. А тук имаше изкачване. Накрая, да, последните 2 км в изкачване. Направо... По време на самото изкачване се наложи малко да го заптяваме на моменти. Тъй като се бяхме разбрали, че го правим за 24 часа, той искаше да го направи почти за 20. Та риска стана голям и се наложи да... Имахме така разговор на няколко пъти, да намали темпото. Различни хора го убеждаваха.
Ето тук мога да заспа веднага. Още малко. На тази гадната трева и към някакъв. Най-голямото предизвикателство за Дизела в това приключение беше факта, че нямаше възможност да има нормален сън. 24 часа будуване с невероятно физическо натоварване. Това беше най-голямото ми опасение, но човек, когато се мобилизира, може да преодолее всякакви такива неприятни обстоятелства и да успее да реализира целите, които си е поставил. Четвъртият от поредицата върхове в приключението на Дизела е Мусала. Него той ще изкачи от най-големия курорт в Рила – Боровец. Чакваш ли? Тук изненади по това трасе. Изненади не, ама ще е много тежко. Защо така? Ими, защото е накрая. Накрая тежък връх е. Стигнете, да. Със своите 2925 метра връх Мусала е най-високият връх в България и на целия Балкански полуостров. В миналото хората са смятали, че той е най-близо до Бога от всички места на тази земя. Затова са го наричали Мусалах или място за молитва. Молитвен връх, близо до Алах. Откъдето произлиза и съвременното му име. Най-удобната пътека от Боровец до самия връх Мусала, маршрутът на Кирил в едната посока ще е над 12 км. Ще мине покрай последната станция на лифта за Ястребец, след това покрай хижа Мусала и заслонът край Леденото езеро. На самият връх ще стигне до метеорологичната станция на БАН, построена още в далечната 1932 година по желание на цар Борис III, издарения на туристи от цялата страна. Давай, Дизел! Тук искам да ти кажа, че ориентировачи не само български, но целия свят те поздравях. Петър Тори съм пет пъти световен шампион тази. Ако Дизел го направи това, това е постижение за ориентирането в целия свят. Няма реклама за ориентиране. Когато го видях на Мусала, определено не беше точно същия човек, нали, който съм свикнал да виждам в планината. Никакви му етапи въобще не ми отговаряше. Мисля, че там някъде му беше най-трудно. Мусала, най-дългия като разстояние и най-много деневилация за преодоляване. Но нещо, което ми направи много голямо впечатление, специално на Мусала, беше, че беше делничен ден, имаше много туристи. По самата пътека към върха, на самия връх. И много голяма част от тия хора знаеха за какво става въпрос, знаеха кой съм, защо бягам, какво правя. Охо, здравейте! Здрасти. Много ни е драго да ви видим! Как върви маршрута? Ами, нормално, график. График. Супер, успехи на вас, приятна разходка. Всички така много се радваха, искаха да ме спират за снимки. Естествено, аз на няколко пъти спрях и използвах момента, за да се почина. Но това много така приятно ме изненада. След като приключи Мусала, вече бях на 100% сигурен, че нищо не може да ме спре да изкача и Черни връх. Финалът на предизвикателството 5 върха за 24 часа е изкачването на първенеца на Витоша Черни връх. Въпреки страшното му име, тъкмо на него през август 1895 година Алеко Константинов Щастливеца поставя началото на организираното туристическо движение в България.
Със своите 2290 метра, Черни връх е четвъртият по височина сред първенците у нас. С него завършва свода на единствената куполна планина у нас, каквато е Витоша. Малко-малко. Малко-малко. Направо и ми се тръгва, ама искам да тръгвам, че да свършвам. За изходен пункт в изкачването на Черни връх, Дизела е избрал подножието над столичния квартал Драгалевци. От тук до върха той ще трябва да преодолее разстояние от 8 км и половина и денивелация от 1420 метра. Графикът ми за Черни връх беше да не се изкачвам за повече от 2 часа, което е много-много бавно темпо, което бях сигурен, че ще го направя, нали? Нямаше начин просто. Черни връх, така бях доста приятно изненадан. Имах компания. Няколко мои приятели, познати дойдоха и ходеха, тичаха с мен до върха, което също доста ме улесни. Защото най-малкото имах компания, имах с кого да кажа нещо. Времето течеше много по-бързо. 2 часа ми бяха нужни да го изкача, 1 час да слеза от върха. Със сигурно следващите няколко седмици няма колко война. Няколко човека знаехме, че Дизела може да го направи. Мои приятели и близки твърдяха, че това е изключително постижение. Аз все още не мога да го приема по този начин, защото може би съм свикнала с идеята, че Дизела може да изпълни всяка идея, която имам за тренировка. Ефекта от това, че Дизела успя за 22 часа и 40 минути да покори 5-те най-високи върхове на 5-те най-високи планини в България, е много по-голям, отколкото ние очаквахме. А ето и данните за цялостното постижение на Кирил Николов Дизела в предизвикателството 5 върха. Едно постижение достойно за национален рекорд. И начин лятното ориентиране и планинското бягане да станат по-популярни сред младите хора у нас. Това предизвикателство предизвика доста по-голям интерес, отколкото ние самите очаквахме. Основната цел беше да покажем как се достига до ръба на възможностите, как няма никакви граници и да запалим хората по планинското бягане, по пребиваването въобще в планината и смятам, че успяхме да го направим. Много хора се мотивираха да правят и други подобни неща. Не съм се съмнявала, че Дизела ще успее да покори 5-те най-високи върхове на 5-те най-високи планини в България. Смятам, че доста високо вдигнахме летвата и този интерес трябва да се поддържа и тая летва трябва да се качва все по-нависоко, за да е по-интересно. Постижението е една стъпка напред за планинското бягане в България. Много голяма стъпка. Вече имаме идеи за до година, които не смятам да споделям. Поради една или друга причина.
но смея да твърдя, че ще е също толкова, поне толкова интересно, колкото е тая. Има върхове на Балканите, има върхове в света, има какви ли не диви места, на които може да се ходи, така че очаквам още проекти от Кирил, големи.